От 11 часа днес около 50 годишен мъж се барикадира в западната индустриална зона на Стара Загора. Мъжът е бил въоръжен. До ситуацията се стига след инцидент предната вечер. В имота на мъжа влизат двама мъже, които мъжът прострелва с незаконно притежаван пистолет. Въпросните лица са търсили невърнати кредити от техен длъжник, който е евентуален извършител на прострелването. Идвайки на адреса на длъжника, на мястото, където снощи се разиграва цялата ситуация, същия се барикадира и казва, че няма да излезе, докато не осъществи контакт с медиите. Лицето е криминално проявено, наркозависимо и за щастие на по-късен етап беше убедено от колегите да се предаде. 3 часа след като се бе барикадирал мъжът, бе убеден от психолози на МВР да се предаде. Двамата простреляни мъже, които също са с криминални досиета, са в университетска болница в Стара Загора. Опасност за живота и на двамата пострадали няма. Така наречените щастливи прострелни наранявания, без засягане на магистрални съдове, жизненно важни органи, така че оперирани са и очакваме подобрение. Разследването по обстоятелствата по извършване на изстрелите продължават от полицията и прокуратурата, като се води досъдебно производство за опит за убийство.